като обработвах едно видео, исках да му сложа малко фон. Разбрах, че не съм гледала право в камерата. Аз съм разногледа. Не съм разногледа, просто... Чай сега камера, екран, камера, а не, камера... Окей. Така не ми обръщам внимание на къде гледам. ASMR. Трябваше да си сложа слушалките и да правя ASMR. ASMR. Така, ето го и ципчето. Айде. Така, преди да съдите. Така изглежда отвътре. Нали, реално и аз си казах, нормален не се седи ето отвътре. Не ще влезе в код, съжалявам. Ето, тук е доста дълбоко. Тук имам джобче. Тук за моливчета, както и тук. Но нищо много яко. Значи, реално това е много гълче, защото това е като тайно джобче. Тук може да си пишете за деня какво ще имате, а някои, които са по-малки, може да слагат таблицата, аз я знам, но говоря за някой от вас. Може, ако си по-малко, може да слагате табличката. Тук за линия. Тук има още две линички. Просто стира е брутален. Реално мисля, че е това, защото повечето неща вчера мама ги взе, за да ги прибере у нас. И да, реално аз ще си напълня нещата, ще направя снимки на нещата от моя телефон и просто ще ги извадя и ще ви ги покажа. И да, хора, чао! Абонирайте се за канала, харесайте видеото и ви пожелавам успешна учебна година и давайте само шестици на тестове и на всичко. Чао, хора!